И здравейте, това сме това, аз Шумдорта и сега ще правим нова поредица на Майнкрафт. Ще оцеляваме. Тази поредица смятам да я направя като да завърши като убием Ендер Дракона, нали? Да се развивам сега, да убием накрая Ендер Дракона и спра да сме на сервера. Ей, ти умри, ако обичаш. Добре, направил съм го на хард, да е по-хардкор, така по-трудно, нали? Като начало ще живея в, не знам, пещера, не знам никаква идея нямам. Ако в пещера ще трябва да е малка, за да не се спамват мобове. Окей, ще събера още малко дърво. Аз пак може да ми потрябва. То ще и ми потрябва, де? И аз може да ми потрябва. Окей, ще го обработя всичкото. Нека покопаем сега. Аз съм имам пръчки. Окей. Си вземем крафтинга. Виждам перфектното място за дупка. Къде да се скрия? В това там може. Колкото за така първата вечер. Това... Да, разбрах, че може. Но нека преди да си изкъбях кирката да събера малко къблосно. Нямам храна, нали? Ще трябва да си намери някаква храна. Добре, тук се оказа, че има доста кол. Смятам първо да си оформя нещо като къща. Прасе. Идеално. Ей. Свиньо. Свиньото остава. Това ми тук. Вече пашоли. Окей. Айде ще направим къща вече. Нещо такова. Като за първите вече нещо. Колко бързо го нямам обаче. Много е неудобно с тази кирка, ще си направя каменна. Бро! Добре, ще убим този crafting table. Малко по-широкичка така. В смисъл, чалото пък каза, че няма да я правя широка. И голяма. Надявам се да не съм на върха на това. Така кула да го наречем от къблостон, защото смятам нагоре да го направя. Разбелен ми е скрола на мишката. В смисъл, старата ми мишка се развали, сега съм с една друга доста неудобно. Малко трудничко се справям с една мишка, но все пак. Дом, сладък дом, окей. Даже може после да направя една табелка Home Sweet Home. Окей, сега. Добре, така, да изчупя това. И сега ще отидем да съберем остатъка от кола. Там видях още... И да си сложа едната пържола да се пече, като се замисля. Тук идеално е така оформено като стълбички. После ще си направя
Опа. Айде. Окей. Една пичка. Така за крафтинга. Една пичка да сложим, да направим. И ще го оставя да се пече. И ще отида да си... О, XP. О, е. Скоро първи левел. О, да. О, да. Добре. Продължаваме. Ще си направя сега... Кабулсно. Така. Сега ще си направя един меч. Време е да ги прибия тези... Добре, колко кола има тук? Където... Блин, много прасета има. Ще развъждам прасета. Тук това кол и за напред ще трябва да го чупя. Добре, какъв това кол? Ето и да погледна кол виждам. Окей, тука... И тук сигурно ще е пак кол. Мари това да заколим. Оле, аз съм гладен, бе. Ще да си изям старата прожова. Добре, продължаваме напред. Към втория куплет. Си изям сега пържолата и да сложа още. Ей, пържола. Добре, сега съм немалко по-хранен. Да оставим още 5 кол. Добре, сега какво друго да направим? Ами ще ни трябва дърво, като гледам. Имаме само 62. Всъщност тя си направя врата и тя неща. После ще ми мисля за дърво. Опа. Ще един чест да направим и готово. Така, ето имаме си чест, тук ще си оставям нещата. Между другото става нощ. Светъм си потърся още една овца, за да си направя легло. Добре, една овца ми трябва само. Тук ще се разкарвам, ама само да, като стане вечер, трябва да се прибирам аз. И трябва да опитам, ако не намеря, не знам какво ще правя през нощта. Айде бе. Типа не... Ами ще я взима и тази. Добре. Няма ли овци, бе? Това... Вече ме дразни. И се изгубихме. Си ръкопляскам. Браво на мен, какво ще ми кажете? Изгубих се. Всичките ми просто бяха в честа, да. Поздравления на мен. Добре, откъде дойдох? Сериозно ли се изгубих толкова тъпо? Не беше насам обаче. Как може толкова тъпо да се изгубя? И сега нямам и храна, аз си оставих всичката да спечеля. Оле. Колко епично фейлнах. Паяк. И това ми е там. О, фак. Сега, какво да правя аз? Нямам нито храна. Прасе. Ето една доброволка. Даже две. О, 3.
Идеално. Идеално. Сега ще направя тук едно легло. Ще заспя. И на сутринта ще си потърсим хубавата къщичка. Проблема ми не е си направя нова, ами че там ми бяха просто очите от чест. Окей, продължаваме. Нищо сме се прибили. Така е, изгубили. Ай, фак! Къв си ти, бе? Снайпер. Добре, как ма цели като... Го... Ми е нещо в гръб ли? Никой друг свен да му бие. Добре. Си легнем тук. Лека нощ. Хайде. Добро утро. Личен съм. What the fuck? Ох. Окей, ще си взема хубавото легълце и ще си взема пържолите. Кафяба. Негър. Ушъм. Ще викам ушъм на тебе. И окей, опа, фак, на малко съм. Добре, сега трябва много да внимавам нещо, да не ме бутне, да не умра. Добре, продължавам. Си хвана меча. Ушъм, спаси ме. Окей. Време е да хапнем. Сега. Да си потърсим смешната къща. Добре, как го изгубих толкова смешно? О, вещици, оле. Значи горе-долу някъде тук май се спалнах. С тия мобове. Фак, едно сърце. Вече не трябва падам. Ще умра. Добре. Ще успея ли? Вземи си, бе. Вземи си, бе. Вземи си! Умри, бе! Смешник! Охо, убих го. О, е. Окей. Тия не ми трябва вече. Имам си легло. А щом си имам легло, всичко е наред. Всичко ще бъде наред. Добре. Където ми беше къщата, смятам да го наричам долината на прасетата. Защото имаше много прасета. И... изгубих я. Да. Аре да си хапнем. Rage quit.